празнично шествие, празничен митинг, чест на най-великия празник, деня на българското освобождение. Заповядайте с нас да отпразнуваме най-светлия ден на България, освобождението от турско рабство. Да живее свободна България! Скъпи брати и сестри, благодаря и от сърце, че дойдохте днес на празника на България, освобождението от турско робство, за да бъдем както всяка година заедно. Да сме заедно, да се видим, да се чуем, да се ръкуваме, защото вие знаете, че моето сърце бие с вашите сърца. Аз ви обичам и вие сме обичате и ние сме заедно до победата за България! Ние сме тези, които казваме ясно. Вечна признателност на братска Русия. Ние сме тези, които казваме вечна признателност на великият цар, великият император Александър II освободител. Ние сме тези, които казваме вечна слава на всички руски воини, загинали за България. На българските ополченци, които браниха Шипка. На всички, които дадоха живота си, за да бъде свободна България. Да възкръсне от мрака на турското робство. Вечна слава и вечна памет на нашите герои. Скъпи братя и сестри, днес е ден, в който празнуваме. Днес е ден, в който честваме освобождението си от турско робство. Но днес е и ден, на който ще направим равносметка за нашата политическа дейност, за нашата битка за България. Тази битка беше трудна. Тази битка беше премина през много удари, премина през много страдания, премина през много болка, но затова ние днес сме по-силни от всякога. Ние днес без предатели, без отцепници, без хората, които предадоха каузата, сме по-силни от всякога. И всички знаят, че без Атака няма България и без България няма Атака. Атака! Ние сме тези, които казват истината. Ние сме тези, които казват това, което се случва в България наистина. Ние сме тези, които поставяме своите искания и те са народните искания. Няма друга политическа партия. Днес, когато хората трябва да гласуват след два месеца, те трябва да избират между два варианта, две бюлетини. Атака и други. Атака и всички други. Няма средно положение за България и всички други, които са произведение на разни щабове, на всякакви чужди фактори и посолства, но не и автентични партии, каквато е Атака. Вие знаете много добре, че създадохме организацията Атака от нашите души и сърца, затова, защото искахме да има една организация, която да не се влияе от нищо, която да не се влияе от вътрешни и външни фактори, която да казва това, което българския народ иска да чуе, която да се бори за това, което българския народ иска да постигне. Кажете ми, брати и сестри, кажете ми, съратници мои, когато застанахме тук да чакаме външния министър, кой беше до нас? Беше ли някоя друга партия? Не, нямаше ги! Къде са тия патриоти? Къде са тия претенденти за властта? Нови политици, стари, няма да казвам нецензурни думи, днес е празник, днес е светъл празник. Тези, които сега претендират, че били по-добрите патриоти от нас, къде се, що ги нямаше? Защо не бяха там? Що се скриха? Защото само на думи са патриоти, но когато трябва да се върши работа, на улицата излиза А-та-ка! А-та-ка!